Здравейте и добре дошли в Главна дирекция борба с организираната престъпност. Аз съм Владимир Димитров, старши комисар, директор на дирекция киберпрестъпност при ГДБОП. Получихме сигнал за първата киберизмама във връзка с въвеждането на еврото в България. Преди няколко дни с българската жертва са се свързали измамници, които са използвали широко известно и използвано приложение за криптирана комуникация. Този профил на измамниците е бил асоцииран с телефонен номер от азиатска държава и е притежавал логото на платформата, която жертвата използва. В процеса на комуникация с жертвата тя е информирана, че ако не започне процес по прехвърляне в служебна сметка на тази платформа на нейните финансови средства, те ще бъдат изгубени, няма да може да използва приложението в тази онлайн платформа за разплащания и банковата карта към тази платформа. В хода на тази комуникация жертвата се е подвела по това фишинг съобщение, предоставила е данни, извършила е няколко разплащания на служебна банкова сметка, която е посочена от измамниците. Впоследствие приложението и в тази онлайн платформа е превзето, тъй като тя е предоставила достъп до него, кодовете за двустепенна верификация и другите данни необходими за опериране с това приложение. И сумата в размер на около 10 000 лева е пренаредена към криптоплатформи от измамниците, други платформи за онлайн разплащания и други битови сметки и услуги. Използваме случая, за да апелираме към българските граждани да са изключително внимателни, когато става въпрос за въвеждането и всякакви действия, свързани с въвеждането на еврото в Република България. Превалутирането и преобразуването на банкнотите и монетите ще бъде извършвано само от Българската народна банка, търговските банки в България, както и български пощи. Всякакви съобщения, фишинг съобщения под формата на SMS-и, комуникация в чат приложения, имейли, публикации в социални мрежи категорично са измама, тъй като в страната има ред, по който ще бъде извършено това преобразуване от лев в евро. Също молим българските граждани да са изключително внимателни, когато оперират с финансовите си средства. Ако имат някакви въпроси, да се обърнат към банковата институция, към свой роднина или приятел, да не се подвеждат по стресиращите фишинг съобщения, получени по различните начини, тъй като това категорично е измама. Също и другите съвети за киберсигурност, които можем да дадем на българските потребители, да са изключително внимателни и редовно да сменят своите пароли, да използват антивирусни програми на своите компютърни устройства. Всяка започнала комуникация под различен претекст, запознанства в интернет пространството, търговия, промоции, превалутиране, въвеждане на еврото и така нататък, да са изключително внимателни при подобни ситуации, тъй като в голяма част от случаите обикновено това е измама. Въпроси? Да. Понеже е свързано с въвеждането на еврото, да разбираме, че сметката на жената в тази криптирана платформа е била левова. Не, тя е използвала приложение за онлайн разплащания, световно известно приложение онлайн банка, и измамниците са комуникирали в нея в чат приложение криптирано, имали са логото, техният профил е имал логото на тази институция, информирали са, че са от поддръжката на това приложение и са информирали, че трябва да започне процес по преобразуване на нейните левове в евро. Това е бил претекста за комуникация с жертвата, тя се е подвела на това фишинг съобщение, те се е стресирали, че ако не започне този процес, няма да може да използва приложението, ще изгуби финансовите средства, които има в това приложение, и затова тя се е подвела. Тоест тя имала пари в сметката на това приложение? Да, имала е пари. Без друго и пишат? Те и пишат по криптирано чат приложение. Да, но не е това, в което тя... Не е платформата за разплащане. Не, в последствие те са превзели приложението, което контролира финансовите средства в тази онлайн банка. И те се казват, че ако не прати парите в друга сметка, реално в това приложение за разплащане, те ще са да анулират. Те са измамили, че трябва да бъдат прехвърлени средствата към служебна банкова сметка в това приложение, а на практика тя е изпратила парите към онлайн платформа за търговия с криптовалути.
Впоследствие, когато са превзели пък нейното приложение, са продължили да закупуват криптовалута, захранили са и други сметки, онлайн сметки в други онлайн платформи, подобно на това, което госпожата е ползвала, и са направили други разплащания за други услуги.